започваме. Представи се, може би, разкажи. Всички, Борис Бот се казвам, ръководител съм на хардуерния отдел в фирма Мигел. Занимавам с медицинска апаратура, дизайн, разработка, производство, целият цикъл. Няколко думи за тебе ни разкажи. Ами на 34 години съм почти. Град Перник съм роден, завърших от Техническия университет бакалавър, с 300 зорно завърших. Философия. Философия, да, е тук. Бех много калпа студент. Не знам как станах инженер, изненада за всички. То винаги е така, аз като знам какво е било при мен, къде съм в момента, просто на 20, ако ме бяха питали ясен, къде щеше да си, ще да кажа едва ли тук. Да, особено майка в средата на втори курс, вече сигурно, че няма се вижда. Ето, какво стана. Не, университета беше много яко, аз карал ли си магистратура? Абе, опитах се на два пъти и втори път беше сега, тази година се съмнявам. Сега магистратура? Ами да, идеята беше, че при мен има 3 магистри и аз викаме сега в момента. Записвам, ще има кой пише протоколи, курсови там, какво трябва, аз не си хубава работа. Ама бях с късна хиле с патерици и към къде ще се занимавам хубаво технически, аз като му здрави крака на хората сега. Да се отказах. Така цяло няма по-добре да завършвам вече тази магистратурата, мене ми трябва, си имам колко сигурно, 10 години вече стана стаж. Тази магистратура ще е по-скоро за... Мене сега ми се обадиха от технически, защото аз съм завършил докторантура, т.е. магистратура, обаче докторантурата съм завършил семестриално. Се обадиха и ми катай сега, дай завърши докторантура. Къде ще ли трябва тази докторантура? Ти ако си стигнал до там човек, с една дисертация се мога да пишеш според мен. Викам, какви са плюсовете от това да имаш докторантура, може да станеш главен асистент, ако всичко друго в живота ти се провали. Всичко друго в живота ми се провали. По-добре да наричаш за това, нали? И така, някакви хобити имаш. Какво правиш в свободното си време? Какво правят инженерите, я чувам в свободното си време? Какво правят? Обичам да правя плачици. Нали ходиш да риташ? Хубав човек, май, казах, че се контузих. Това беше една груба грешка. Реших, че 100 кг не съм играл в футбол, не знам си колко време ще ходя и там. Разпрях с футбол преждевременно. Преждевременно може би малко са закъснение. Иначе какво правя? Разхожда се с кучето, постоянно обичам хора на риба, гледам футбол доста, пътувам, когато мога. Не остава ли време? Не остава, той командировки доста хора, което може би не е част от хобито. Аз като знам какви командировки ходим ние, едно време от университета, ще ходим командировка, 3 дена, пълен айляк. Сега отиваме по работа командировка в Германия, трябва да ходим, леш, отиваш 8 часа, седиш, уж трябва да седиш до 5, седиш до 6, всичко по график и теб ти се отели води и си вика, защо ще остана на работа. Да, има и тия моменти, някакъв път отиваме там, примерно. В МС лабораторията се прави дневно от 8 до 9. Те вече почват да не гонят охрани, това заключваме и още се мъчим там с апаратите. Командировките не са това, което бях. Не, съсипаха и това. Всичко съсипаха човек. Къде си учил от първи до там от 12 клас? Перник казваш? Да, Перник Христос Мирти, завърших програмиране, информатика. Ама сега не се занимавам с това. Не, пише това само сайт, че на PHP, ChatGPT. Аз как се казва, по образование, по професионална квалификация съм мрежи. Много съм далече от мрежите, че... Къде е Джон Томас? Туес. И така. Как всъщност се оказа на това място в BTL? Как стигна, ти си ръководител на хардуерен отдел и бяха стъпките така, че да стигнеш на тази позиция? Точно от начало, не знам, едно CV тук е изкарано. Между другото, първата работа беше в АЦИТ. От колегата, не знам от кога е там, това е било преди 10 години си. Първата ми работа беше там, бях на лоу дизайнер. Трябваше да се дипломирам, трябваше диплома работа. Колко време това е там? Дипломата работа правих 2-3 месеца. Не, в АЦИТ колко става? Не знам, година. Не прича първите там 3-4 месеца си правих дипломата работа. И така беше много яко.
дизайна на нови интегрални схеми, това вече си е сериозно инженерство. Си е направил изкуство човек. И беше интересно. След това се озовах в BTL. Не, бях сенсата, извинявай. Бях в теста, фейл анализ и инженер сенсата. Люк дизайн в теста, доста логично. И след това чух и в BTL, защото истината, че ми се занимаваше с дизайн и разработка. Се бяха ръцете, тестовете са интересни, или фейл анализ са интересни, но е малко така детективска работа. Аз си навечеше и така търсих работа, в крайна сметка ме взеха в BTL. Каква позиция почна да BTL? Junior developer, hardware developer. И тогавашният началник напусна и ме взе с него в една нова компания българска. Там се занимавахме вече с конвертори за възобновяеми източници на енергия, сериозни мощности, мегавати. Беше много забавно там. Регистриране за бавни места се попада. Да, там специално беше много интересно. Си играш с напрежение на 1000 волта, 800 ампера на фаза, въобще беше. Нали, с това, което се занимава в момента, са по-скоро течки. И така там, върнах съм BTL, пак по-работа кулгарен инженер, тогава пак началника напусна. И явно ръководството реши, че не съм достатъчно добър за инженер, да ме направиха менеджер. Да не пречиш. Да. Не е достатъчно ме за инженер, па не е достатъчно тъп да го уволним, нали, какво да го правим това, че... И така, вече колко години и половина, 3 се занимавам с ръководни дейности и аз както им викам имейл инженеринг. Тази среща, поредната среща, която може да има. Да, абсолютно, да. Така. От към проекти, кой е, например, първият ти така инженерен проект в живота съзнателно? Някоя дипломна работа или преди това да си имал? Не, човек, аз почнах още в 5-ти клас, ходих на един кръжок, имаш там в Перник, как се казваше? Няма значение, организиран кръжок, правихме повече. Перник знам само университет. Стадиона на Мира. Да, всичко видял само един. Там правихме плачици и буквално първи проект в 5-ти клас на плачици правихме много захранване. Ти трябва си захранвам. Да. Трябва да до сега. Винаги ме бутало така да правя някакви такива неща. Добре, а тогава кой... Иначе в сериозен проект, ако говорим, е първият проект, който така действително може би беше един чопър драйвер за едни перки там, история, да навлизаме в технически детайли. Това е една плочица, ето управлявани транзистори, такива мощни. Това беше доста така, може би първата така по-сериозна задача, да се фана да правя. Ако изключим дипломата работа, защото правих операционно филателно, той така не го реализирахме, тъй че какво съм направил, не се знае съвсем. Говорим нещо, говорим нещо, което е стигнало на полето и дори там работи, нали, не просто така да го... Говорим за проект, който да се реализира някъде, който е било преди 6-7 години. Добре. Някоя така, разкажи ни от живота ти в BTL някакви моменти, които са, например, коя е най-главната грешка, която са правили в BTL? Вече колко години става в BTL начин? На 5. Даже ми даваха грамота за първо и тя да суди. В принцип, грешката не беше моя, но аз го отнесох накрая. Никога не са наши грешки. Аз ще разкажа това в рамките на 2-3 минути. Пуснахме и апарат на една естетична терапия, както е, почваме да управлявам всеки апосите, стига до Аржентина. И почват едни зверски проблеми, човек от аржентинския офис и звънат на пожара. И само апаратите масово са точно. Масово, това вече се продава примерно 2 години, не е 2 години. Нали, не е първите прототипи да отиват там. Си са навсякъде, по света всичко е окей, отиват в Аржентина и влеше. Да, масово човек. И беше проблема на COVID. И началото ме вика Бура, ти като... Ти инженер, като ти вид. И не, аз още не бях тим и когда ти си по-млад, нали, по-енергичен, като другите с жена, деца, това, ако отидеш до Аржентина, в принцип не знам дали сме така, ама това е далеч. Колко часа е? 30 няколко часа посока човек. По време на COVID. И тръгвам сам как да стигам до там. Никой не говореше английски, така държава, но никой не разбираше, мисъл 5 дни съм се управлял с ръчен испански
Просто сочи нещо в полето. Аз не едно да отида в Румъния. Човек лудница, да. И както и да е, аз разследвам какво става, и към да отколи ме по кабинетите, но какво се случва там. А то просто казвам, те тия хора там, поне много бедни, си чупат и направят за 20-30 долара, и го спукват от работа, после 9 часа, да не го гресат, разбираш, за да могат да избият парите. И той никъде на 5-6 час вече почва да умира. Постоянно работа, и това не го правят никъде друго. И какво се оказва? Накрая справя някакви изследвания, накрая се оказва, че точно при Apple те трябва да направят една софтуерна версия, там за един пик регулатор, който да го пуснат вече да работи нормално, за да не замръзват там един мъркучи. Идва COVID и те забравят да пуснат версията в производството. И ние отивам, аз отивам там след 5 дни, 3-4 дни разследване, накрая разбираме, че ние просто не инсталираме правилната версия. Всички бяха, че става една такава, идиот сме ние. Сега вече по тази, това се вече по-точно стотици хиляди, за да се види за глупости, извърши. Имаше ли наказано? Не, човек. Беше някаква драма, кой знае това нещо, може да си дърпанеш и това някоя, ама... Не е имало нещо сериозно. Не беше. Ето така си звучи сега, че някой е забравил версията, ама пак нали. Те натегнат с толкова занимавка, не е приятно с някакви дребни неща. Добре. Иначе такива простоти, нали, бъркаш файловете, пратиш лични файли за производство и такива неща. Редовно. Не, редовно, какво ти кажа, случва ли си всеки такива си? Нещо по-забавно така от работата, да скажеш, това е било най-така големия... Да беше си забавна така историята. Това беше забавно. Беше си забавно там. Беше по-забавно. Сме най-забавно от работата, че съм така да си монтирам плочици. Няма лошо, тук сме за това. На този евент може. Мисля, жената работа е забавна. Аз знам точно нещо забавно. Смешни истории. Пробвай. Това не е много смешно. Ти разказвам за историите за бара, като бях там вече много. Вие си, какво си правил за бара? Те го бях бара. Там ще си изхранвал късно. Там със сигурност са много по-интересни неща от това. Да, живота. Поръчи, като и отказвам често на жената, да сме по-интересно. Сигурно си има своите плюсове от това си бара. Най-малкото работиш с по-малко хора. Предпочиташ да работиш повече с хора и повече нали, това, което всъщност. Как би оценил двете, щом си бил барно? Значи хора си видял да... О, да. Ами така с годините мисля, че може би по-скоро вече не би се работи с хора. Май тия професии, дето работиш с хора, по-малко ти е по-интересно, така повече енергия се занимаваш. Нещо такова се получава. И после вече като пораснеш и Юри, нали, това беше казал, че колко повече растеш, толкова повече скептицизъм и така, мерси, ама. Негативен, да. Да, по-такава Получика живота и да. Почнеш да виждаш за какво става въпрос. Иначе да, аз след 21-2 шапка на тояга, ама става вече. Порастват отговорности, порастват задължения, те почват да зависят някакви неща. Това си отговорност, че просто е за... Освен, че графика през денята е супер пълен, защото си. И специално при мен 70 човек екип, дето малко не много отговарям за тях. Отделния проекти задачи, които пак му бъде за това макар на ние вече и хората. Въобще си оставили ли време да проектираш? Не ми дава, най-много. Повишихме в работата и ми се така живота. Горе-долу така се получава, което е много тъжно. Аз от време на време се крие и си правя. Защото задачата е реално тотално различни неща, не е същото. Да, сигурно. Имам приятели в софтуера, аз защото съм завършил ТОЕС и повечето от мои, как да кажа, приятели, познати са софтуерно, почват софтуер да работят. Едно момче бяха направили програмист, нова фирма, остана там преди 3-4 години, видяха, че знае за какво става просто, но вика ти си team lead. И той вика, не искам. Айде, ти знаеш процесите в фирмата, много си време, толкова време оставаш, давай. Той ще дигнаме заплатата, той добре хубаво, навил се да е team lead.
остана една година и после каза, не искам да пиша имейли, не искам. Аз съм почнал за да програмирам, напусна тази фирма, отида на друго място и си остана програм и си пиша колко си работа. Това не съм, той така може. Аж колко много хора познавам такива. Аз да го не съм казал, не знам как почва. Ще има разбор, ще кажа. Има и хора, да. Всеки си има, може би някакво ниво, което като достигне и си има окей, и си има готино да се седи там и да си движи. Да си плюсувате. Вместо на мен дам задача, аз дам задача. Едно е ти си управляваш графика, друго е някой да ти си разполагаш с нещата, друго е някой да разполага с да, не само с по-скоро на по-високо ниво. Аз пак се занимавам с проектиране, но по-скоро с проектиране на архитектури, на системи. Така съм с връзката между и наш проект има примерно 4-5 платки. Всеки човек работи по една платчица. Аз много циркулирам между тях да синхронизирам работата, да изкажем системното ниво и това как да се случват нещата. Заедно с другите колеги, не съм ще направим така, каквото аз кажа. Пак се занимавам с проектиране. То не е само сухо сещички, мемчета, графици, там гоня задачи, срокове и простоти. Един приятел го разпрашва, че той беше менеджер и той вика, аз не съм менеджер, аз съм подарник. Той я гониш да направи. Оня докъде стигне с тази задача, не знам що. Като това момче и папагал да пита докъде стигна проекта и го направили project manager. Същата работа. Какво стана с платките, колеги? Добре, и какво? Ако трябва да дадем, защото тук гледам, че се напълни с някакви млади хора. За следобед имаме и PC дизайн състезание, но в крайна сметка какъв е съветът към младите? За да израснеш, трябва да отидеш някъде, да седиш много време и ще получиш, ако искаш или не искаш или как? То зависи за какво се бориш. Ако искаш да станеш ръководна муха като мен, да, ако искаш да станеш инвестиционната работа. Обаче не трябва да се завираш на всекъде. Общо взето, най-голям съвет, който са ми дали на мен за работа е, че занят не се учи, занят се краде. Аз често казвам, това и направих. Ти ще в фирма намираш най-голямото гориво и не оставаш... Ходиш да помагаш и гледаш това. Да, ставаш като пале, ходиш по него, гледаш ръцете и го питаш какво прави и така. Но как имаш? Добре. Надявам се това, което си говорихме, да е било полезно на останалите. Благодаря ти за това, че отдели време, престраши се да седнем тук, да поговорим малко. Аз съм първия лице в лице. Радвам се, че надявам се не е било страшно. И не е така, първият път, когато тук правя презентация, ми беше много тегло, но така се получих, сами е сравнително спокойно. Радвам се, да. Това се учи, това е като с всичко останало. И аз съм правил презентации в началото, не може да си кажа две думи, излизаш пред публиката, светят и прожекторите, хората те гледат, ти си чуеш тук, къде попаднах на ляво. И да свърши, да се махнеш. И изведнъж в един момент се оказва, че всъщност колко повече правиш едно нещо, толкова повече, в крайна сметка ставаш добър и толкова по-малко неща, дори нещо да стане, имаш опита и се учиш да го отреагираш. И много малко неща могат да те трогнат и да те извадят извън контрол или равновесие или въобще да те нарушат това, което си тръгнал да правиш, щом тръгнеш, знаеш, че горе-долу как отичаш нещата. И така, добре, Борис Ботев, дами и господа.